Здравейте, братя и сестри! Всички, много от вас знаят какво се случи с мен. Как беше направен опит да бъда убит от полицаи, защото господата, които ме причакаха пред къщи, двама човека с пистолети, извикаха: стой, не мърдай, полиция! Сега ще ви разкажа всичко, за да заопровергая лъжите, които бяха изръсени, и да ви разкажа в момента какво се случва, какво абсолютна недостойна срам за пагона поръчка, гнусна поръчка, сега ще ви обясня. Но тук не става въпрос само за опита ми за убийство, ами има и продължение, което е доста, доста интересно в случая. Сега, първо за опита ми за убийство. Опита ми за убийство, когато се връщах от тренировка, пред входа ми, моят вход, където живея, бях причакан от двама човека с маски, които изскочиха от храстите и казаха: стой, не мърдай, полиция! И веднага произведоха изстрели и двамата. След като казаха: стой, не мърдай, полиция, веднага отреагирах и отскочих и тръгнах да бягам. След което те започнаха да стрелят многократно по мен, но тъй като там, откъдето тръгнах да бягам, имаше дървета, част от куршумите са забити в дърветата, други куршуми са забити в куличи. Докато бягах, усещах, че ме пронизват многократно. Аз имам 8 куршума в краката ми, единия е оцелил телефона ми, докато съм бягал. Сега, след това те тръгнаха да ме гонят, гониха ме около 30 метра и през цялото време произвеждаха изстрели. Сигурно са произвели над 15-20 изстрела, затова не вярвайте на лъжите, които бяха тиражирани. От ОДМВР Бургас, под давлението на господин Бойко Борисов, който за мен лично, аз съм абсолютно убеден, че е поръчител на моето убийство. Така че, за да не си мислите, че става въпрос за някакво сплашване, става въпрос за опит за убийство, защото те ме гониха около 30 метра. Единственото нещо, което ме спаси, беше, че от там, където стигнаха, до където ме гониха, имаше КПП, полиция, и бяха спряли една кола на 5 метра. Т.е. те са ме гонили и в момента, в който са видяли патрулния автомобил, са тръгнали да бягат назад. Аз бях пронизан от множество куршуми. Благодарение единствено на силната ми физика, успях да продължа да бягам и не паднах. След полицейския автомобил не направиха абсолютно нищо, абсолютно нищо, въпреки че цялата сценка се разигра пред тях. Абсолютно съм убеден, че извършителите на това нещо бяха полицейски служители. Абсолютно съм убеден в това. Това е мое убеждение, което никой не може да ме разубеди. Сега, последствията. Аз съм пострадал от опит за убийство с множество куршуми. Вместо да разследват убийците на това покушение, защото беше направен опит да ме убият, а ако човек искат да го сплашат, щяха да го стрелят няколко пъти, а не да го гонят, защото мен ме гониха около 30 метра и ме спаси това, че до там, до където стигнаха, имаше патрулен автомобил, който реално спаси живота ми, защото иначе щяха да ме догонят и да ме доубият. Това аз съм абсолютно убеден. Сега, какво се случва? Вместо да разследват убийците, господин Бойко Борисов е наредил да се извърши гнусна поръчка. Те тръгват, искат да направят обиск, направиха обиск в дома ми. В момента, в 8 часа дойдоха и ми представиха разпореждане, с което
да ми били изели натривки от ръцете, едва ли не аз съм стрелял, аз не се едно, аз съм човека, който е пострадал от това нещо, те искат да ми вземат натривки от ръцете и кръвна проба на мен пострадалия от това престъпление, който едва оживях. Но това не е всичко. В момента те докараха майка ми почти до инфаркт в болничната стая и в момента извършват обиск на колата ми долу. В момента майка ми е долу с 4 мишки, 4 проститутки, които аз ще публикувам. Публикувам както имената и така и снимките на тези изпълнители на тази мокра поръчка, на тези буклуци. В момента се извършва обиск на моята кола, на моята кола. Аз пострадах, който едва оживях от този опит за убийство. В момента те дойдоха в 8 часа, притесниха майка ми, майка ми ще да получи инфаркт. Аз съм в момента с 8 прострелни рани, а те идват в болничната ми стая и изправят обиск на автомобила ми. Принуждават, седят тук, седяха 1 час да се разправяме с тези проститутки. Те не са полицаи, това са проститутки. Но тези проститутки изпълняват поръчка на най-голямата проститутка в България, господин Бойко Борисов, което досие аз разкрих, че е лежал 8 месеца в затворът в Панкрац, в Чешка република през 90-та година с бандата на Иво Карамански за кражби на коли, за което аз имам доказателства, че господин Бойко Борисов е лежал 8 месеца в затвора в Панкрац. Това за мен е абсолютно, няма никакво съмнение, че точно това е причината да бъде направен този опит да бъда убит. Това се случва, опита за убийство се случи 1 ден след като се прибрах от Чешка република. И явно те очакваха аз ще нося документи от затвора Панкрац и побързаха да изпълнят мократа поръчка да ме ликвидират. Затова ме гониха 30 метра и са произвели над 20 изстрела, 15-20 изстрела. Има забити куршуми в коли, в дървета. Телефонът ми е пробит, прострелян, както съм го държал в ръката. В краката ми 8 дупки имам по краката, по ръката и по седалището. Това е благодарение на това, че аз успях да тръгна да бягам в зигзагова посока, по зигзагов начин и да избегна част от изстрелите. Но те стреляха през цялото време. Това са полицаи, абсолютно съм убеден точно и от действията, които продължават след това, защото те не разследват убийците, а те идват в 8 часа да ми предявяват протоколи за обиски на моето жилище, моят автомобил в 8:30 да притесняват майка ми, докато е в болницата при мен. Това, господа, това са проститутки. Тези хора очакваме ние да ни пазят. Но аз мога да ви гарантирам, че ето този знак, европейски щит, ще продължи да действа и ще продължаваме борбата си до край и ще победим накрая, защото тези хора не заслужават въобще да присъстват в обществения живот на държавата ни. След този лайв ще публикувам снимките на полицаите, които изпълняват гнусната поръчка. Журналистът, който ме защити, Стоян Тончев, който преди 2 години, защото разследваше кметът на Поморие Алексиев и разкри множество далавери, беше поръчан и беше убит от бой, беше смазан от бой, има 10 импланти в лицето с няколко пластични операции. Този човек се опита да ме защити, той беше блокиран от Фейсбук още същия ден от троловите на господин Цветан Цветанов, който притежава програмистка компания в Дъблин, която работи и за Фейсбук. Не само
за, не само с тролове. Те работят за Facebook, част от контрола в Facebook. Тоест, тези хора, които ви блокират вашите профили, са на Цветан Цветанов, програмистката компания, намираща се в Дъблин. Тези хора. В момента те докараха майка ми почти до инфаркт. В 8:30 идват с разпореждане за обиск. Обиск на моят автомобил. На автомобилът, който е собственост на майка ми по документи. И в момента се извършва долу обиск на моят автомобил. Това са бокуци, господа. Обещаваме ви, че ние ще продължим да се борим с тях. Както не само, че ще се борим, ние ще победим. Успях да оцелея след този опит да бъда убит. Затова не вярвайте на никак. Аз съм абсолютно убеден, че това е поръчка от правителството на господин Бойко Борисов, защото аз разкрих, че въпросният господин е лежал в затвора Панкрац в Чешка република през 90-та година с бандата на Иво Карамански, кръстникът на българската мафия, за кражби на коли. Това е причината аз да бъда репресиран по този начин. И тук вече не говорим за репресия. Те се опитаха да ме ликвидират физически. Аз успях единствено благодарение на моята силна физика да понеса тези удари и да продължа да бягам. Те ме гониха 30 метра и произведоха около 20 изстрела. Има забити куршуми в дървета, в автомобили. Телефонът ми е пробит от куршум. Имам 8 куршума в краката и ръката. Това е изпълнение. Тази поръчка беше изпълнена от полицаи. Аз когато се прибрах, излязаха пред от един храст, излязаха двама човека с маски. Един я каза: "Стой, не мърдай, полиция!" И започнаха да стрелят без да спират. Гониха ме около 30 метра, до там, до където стигнаха, имаше патрулен автомобил на 5 метра, който не направи абсолютно нищо. Предполагам, че единствено това ме е спасило, защото те, докато ме гониха, са видяли патрулния автомобил, който, който е до тях, който реално е направо на една ръка разстояние от тях, и затова те преустановиха стрелбата и тръгнаха да бягат наобратно, където явно ги чакаше шофьор. В момента господата на полицаи не са иззели камерите от мястото, където аз съм им казал, че най-вероятно ги е чакал шофьор. Вместо това, те идват и на мен ми взимат натривки, аз съм се бил прострелял 8 пъти и сигурно съм стрелял по коли и съм стрелял и по дървета. Те просто много съм афектиран, защото вместо да разследват моя опит да бъда убит, те идват и ми искат на мен натривки в 8:30 вечерта и искат да правят обиск на моят автомобил в 8:30 часа вечерта. Те докараха майка ми почти до инфаркт. Сега ще ви кажа какво е следва. Организирани са протести от моите съратници пред всички посолства на България в Западна Европа. На 3 юли в Прашка, в Чешка република, в Прага, пред българското посолство ще се състои голям протест, в който ще вземат участие словаци, чехи, поляци, немци и шведи, както и българи, които живеят в Чехия. Искам да ви кажа, че в момента се извършва гнусна поръчка срещу мен, както и срещу журналиста Стоян Тончев, който се опита да ме защити. В момента имаме информация, че Стоян Тончев се прави опит да му бъдат подхвърлени наркотици на разследващия журналист, който разкрива, който работи за Бивола и разкрива далаверите на властта, само защото ме е защитил. В момента се извършва обиск на мой автомобил, искат натривки от мен. Аз съм пострадалия, мен щяха да убият, а те идват в 8:30 да ми взимат натривки, представете ли си? Аз ще публикувам снимките на тези проститутки. Проститутки, това са проститутки, господа. Това са леки жени, това не са мъже, никакви полицаи. Това са срам
за пагона. Тези хора нямат право да носят пагон. Тези хора трябва да бъдат изхвърлени от системата, както и от обществения живот. Но те изпълняват поръчка от господин Бойко Борисов. Така че, господин Бойко Борисов, аз ви казвам, че докато съм жив и докато дишам, докато мога да си мърдам ръцете и краката и мога да си движа, докато съм, докато мога да дишам, ще се боря с престъпници като теб. Защото аз на вие няма да ви говоря. Защото не те уважавам, господине Борисов. Вие сте престъпник. Вие нямате право да управлявате една свещена държава. Вие сте само единствено за там, откъдето аз намерих, че сте ви убил. В затвора в Панкрац, в Чешка република. Продължение на 8 месеца. Сега да продължа. Моите съратници от Чешка република, Словакия, Полша, Германия, Швеция, Италия, Франция, Великобритания, Австрия, Хърватска, Сърбия и Гърция, Руска федерация и Украина няма да ме оставят. Имайте предвид, господине, че аз не съм сам. Това, което вие направихте, ще бъде публикувано в цяла Европа. Всички ще разберат какъв човек управлява България. Вие сте престъпник, убиец и заслужавате единствено това, което трябва да получите. Аз лично се заклевам, че аз докато дишам, докато съществувам, аз няма да се примиря с такива като вас. Никога няма да се откажа и да падна. Друг ще ме смени. Никога няма да се откажем. Нашата организация, нашето обединение на Европа е вече факт. Вече е факт и никой не може да го разтури, особено от репки като теб. Вие, ти, Бойко, ти Борисов, ти ме поръча. Ти искаше да ме убият, защото аз разкрих твоето досие от затвора в Панкрац, където си лежал с кръстника на българската мафия. В момента ти изпълняваш грозна поръчка, грозно престъпление и караш полицейските служители да изпълняват грозната ти поръчка. В момента те не разследват убийците, защото те са убийците. Убийците са господин Бойко Борисов, поръчителя, и полицаи, които извършиха покушението срещу мен. Покушението срещу мен беше опит за убийство. Това беше опит за убийство. Това не беше никакъв опит за сплашване. Ако беше опит за сплашване, нямаше да ме гонят 30 метра и да произведат повече от 20 изстрели. По телевизията казаха, че съм бил оцелен с 2 куршума. Не. 8 куршума преминаха през тялото ми, господине. 8 куршума. По твоя поръчка. Изпълнена от служителите, които храним с нашите данъци, с хората, които работят в тази държава, с хората, които ти изгони в чужбина. Но искам да ти кажа, господине, че хората, българите в чужбина, милеят за България. И те няма да се оплашат от теб. Следващите избори ще изтечеш точно където ти е мястото. В канализацията. Убиец, ти си убиец, господине. Вие сте безпардонен убиец. Оправихте опит да ме убиете с служители, чието заплати плащаме ние, работещите българи. Искам да извинявам се на хората за афектираността ми. Мислих да не правя този лайф, мислих да не казвам всички тези неща. Но като видях какво правят те не разследват убийците. Те извършват обиск на моята кола, на моят апартамент. Взимат натривки от мен. Искат да ми взимат кръв
образци. За какво са ви? Аз ли съм убиеца? Аз съм жертвата. Аз щях да бъда убит, ако не бях достатъчно физически здрав да успея да понеса 8-те куршума, които преминаха през тялото ми и които аз успях да издържа, докато бягах, въпреки че целите ми, цялото ми тяло течеше от кръв. Целите ми дрехи бяха в кръв. Кръвта ми течеше като река. Въпреки това аз успях да продължа да бягам. Поспях да избягам, но те щяха да ме догонят, ако нямах късмета патрулен автомобил да бъде на тази улица, на която аз излязах, докато бягах. Там имаше патрулен автомобил на 5 метра от убийците, докато стреляха. Тебе, докато стреляха, патрулния автомобил не направи абсолютно нищо. Бяха обърнати с лице към убийците, с панорамния си прозорец към убийците и не направиха абсолютно нищо. Абсолютно нищо. Цялата сценка се разигра пред тях. Убийците са полицаи. За мен няма абсолютно никакво съмнение. Когато се прибирах от моя тренировка в 10 часа пред моя дом, излязаха от храстите двама човека с маски и единия каза: "Стой, не мърдай, полиция!" Двамата бяха с пистолети, нямаха никакви други оръжия. Палки, ножове и такива глупости, дето казват, че са му били опитвали да ме сплашват. Двама с пистолети излязаха и започнаха моментално да стрелят. Стреляха без да спрат. Стреляха около 20 пъти. Има дупки по колите. Има дупки, 8 дупки по тялото ми. Аз след като те казаха: "Стой, не мърдай, полиция", аз веднага усетих, че няма как пред къщи полиция да идва да ме задържа. Пък и още предния ден бях се чул с моят районен инспектор, който отговаря за моя район, и трябваше да взимам едно постановление, което е във връзка с една моя жалба. И аз, когато още чух, че "Стой, не мърдай, полиция", разбрах, че това е поръчка и се прави опит за покушение. Веднага отскочих, веднага тръгнах да бягам. Веднага те почнаха да стрелят по мен. Може би успях да се спася, само защото бягах през едни дървета, храсти, където има забити куршуми по самите дървета. Тези дървета, по колите, по дървета аз бягах през цялото време, докато усещах, че куршумите ме пронизват. 8 куршума преминаха през цялото ми. Продължих да бягам, докато те ме гониха около 30 метра и стреляха през цялото време. Стигнаха до улица, която е много осветена, и на тази улица имаше патрулен автомобил КПП, който беше спрял, някаква кола и я проверяваше, и беше обърнат панорамното си стъкло в посока на убийците. Те видяха как стрелят по мен и не направиха абсолютно нищо. Но тези убийци, когато видяха патрулния автомобил, се изплашиха и тръгнаха да бягат. Само това нещо ме спаси, иначе те щяха да ме догонят и да ме доубият. Има множество такива случаи, когато в които се догонва жертвата и се доубила. Така че аз в момента живея втори живот, благодарение на Господ. Аз вярвам в Господ. Благодарение на Господ съм още жив и може да се каже, че травмите ми не са чак толкова сериозни, защото са преминали на сантиметри от жизнено важни артерии, нерви, кости, които може би в момента щях да бъда осъкатен или убит. И това е, което се случи тогава. Но сега да ви разкажа какво се случи след това. След това се случи най-грозното. Те не започнаха да разследват убийците, защото убийците са полицаите. Полицаи бяха убийците. Те започнаха да ми искат да ми правят обиск на колата, да ми правят обиск на апартамента. В момента те дойдоха в 8:30 вечерта в болничната ми стая, където аз се възстановявам от 8 прострелни рани, и те вдигнаха кръвното на майка ми до такава степен, че майка ми щеше да получи удар, и искат да правят обиск. И в момента се извършва обиск на моят автомобил. Тези хора изпълняват грозна поръчка. Има поръчка отгоре аз да бъда очернен, да бъда изкаран едва ли не, като си едно аз съм убиеца, а не жертвата. Господин Бойко Борисов, вие нямате право да поправлявате тази свещена земя. Тази земя, за която са умряли дедичи ми.
тази земя, за която са умирали истински българи, не като вас, не предатели. Вие обругахте нашата земя, изгонихте нашите братя и сестри да бягат от тази държава. Вие поръчахте убийството ми. Това няма да остане така, защото европейското обединение е вече факт. Европейското обединение е вече факт. И мога да ви кажа, че моят приятел Юлиан Иванов от Чехия, който живее в Чехия, прави всичко за в моя полза, за да ме защити. Така че който казва, че той си бил правил пиар на мой гръб, е абсолютна лъжа, защото всичките ни действия са координирани между нас двамата. Той е мой приятел и да ви кажа, на 3 юли в 2000 тази година ще се проведе голям протест пред българското посолство в Република Чехия. Над слова е Петър Незамов, не си сам, която ще участват всички чешки патриотични организации, организации от Словакия, Полша, Германия, Швеция. След това ще бъдат направени и протести. Много хора се свързаха както с мен, така и с мой съратник Юлиан Иванов, които искат да направят протести пред всички посолства на България в Западна Европа, за да видят Европейския съюз, кой управлява държавата ни, какви хора са на власт и какво извършват те в държавата ни. Освен геноцид, те са убийци. Те убиват. Те се опитаха да ме убият. Затова, драги ми приятели, драги ми братя и сестри, аз няма да се откажа. Всички ми казват, че няма смисъл в борбата ми. Не. Борбата има смисъл. Борбата има смисъл, защото може и да победим, но може и да ни победим. Това зависи от много фактори. Но това е правилното. Ние трябва да се борим. Трябва да се борим. Не трябва да се примиряваме с статуквото, с тези порубители, които убиват младежта в България. Тези, които убиват всички свободомислещи хора. Заключват ги. Гонят ги в чужбина. България живее под тоталитарен режим. Нека цяла Европа разбере в какво състояние е България, членката на Европейския съюз, домакинът на Европредседателството. Това е, господа европейци и българи. България е управлявана от мафията. Не, не само това. България няма мафия. Мафията в България си има държава. И това беше го казал един голям човек преди много време. Но това е самата истина, господа. Аз са кълна пред вас. Кълна са пред моите братя и сестри. Че аз ще се боря до край с вас. Че аз няма да се откажа. Тези порубители ще бъдат изгонени, осъдени и наказани за престъпленията си. А техните марионетки, натирени и изкарани от обществения живот на тази свята държава, на тази свята земя, за която са проклевали кръвта си много истински българи. За тази земя, за която ние продължаваме да умираме. Това е, драги ми приятели, това е, което ще ви кажа. Няма да приключа обаче. Ще ви разкажа още един път какво правят те. Те се опитаха да ме убият и сега извършват обиск на мен. Разследват мен, пострадалия от убийството, от опита за убийство. Защото благодарение на моите физически данни успях да продължа да бягам, докато куршумите ми пронизваха един след друг. 8 куршума, 9 по 19 пронизаха тялото ми. И те ме гониха 30 метра. Ако обичате, може ли само за малко? 30 метра. 30 метра ме гониха и се опитваха да ме доубият. Защо? А полицаите, които
бяха там, не реагираха по никакъв начин. Всичко се извърши пред полицията, които са съучастници на това убийство, на този опит за убийство. Искам да ви кажа, господа, приятели, мои братя и сестри, аз ще бъда с вас до сетния ми час. Колкото мое повече издържа, толкова по-добре. Моля ви, ако нещо се случи с мен и не мога да продължа борбата поради физическата ми ликвидация, продължете я. Не се отказвайте. Не спирайте нашата справедлива борба. Трябва да продължим да се борим за българската свобода. България живее не под турско, под османско бойковско робство. Комунизмът е нищо сравнение с това, което изживява българският народ сега, в момента под това робство. Те убиват младеща, убиват българските мозъци, гонят интелигенцията, развъждат гласопродаватели, безграмотни, както те сами се наричат. Но ние няма да спрем да се бием. Защото това е нашата кауза. Нашата кауза никога, нашата справедлива кауза няма да бъде прекратена от едни убийци, от едни престъпници, от едни антибългари, от едни предатели, от едни хора, които трябва да висят на въжето. България ще пребъде въпреки всички, въпреки Бойко Борисов, въпреки наемните му убийци, въпреки всички гнусни опити да бъде очернена нашата организация. Нашата организация е вече факт. Обединението на Европа, патриотичните, истински патриотични фактори, е вече факт. Така че дори да убиете мен, моите съратници няма да спрат борбата. Никога няма да спрат борбата. Ще я водят по суша и по море и във въздуха до пълната ви капитулация. Защото зад нас, българи, е само България. Нашите домове, нашите майки и сестри, ние ще продължим да се борим, ще продължим да се бием и ще падаме и ще мрем. Но няма да се отказваме. Те не могат да ни причупят. Защото ние сме българи и ще се бием с всеки, който се опитва да смаже българщината, да тормози народа ни, да гони интелигенцията ни и да обезглавява нацията ни. Това е гарача, българи. Но аз ще ви разкажа още. Ще ви разкажа за репресиите спрямо българите, спрямо българската общност във всички държави. Как единствено българската държава не се интересува от своите граждани. Как ние се борим за нашите братя и сестри, които са смазани от една система, които те поддържат със собственици данъци. Ох, българи, ние ще умрем за България, защото обичаме България. Ние няма да се откажем, въпреки наемните убийци, полицаи, хранени с нашите данъци и наечи от Бойко Борисов. Това е. Сега, за които сега се включват, ще ви разкажа отново. Когато се върнах от тренировка, пред къщи излязаха двама човека с маски и насочиха пистолети към мен и един я каза: "Стой, не мърдай, полиция!" И веднага започнаха да стрелят. Като чух "Стой, не мърдай, полиция!", веднага тръгнах да бягам. Бягах през едни дървета, през едни храсти. Има забити куршуми по дърветата. Краката ми и в ръката ми, в телефона ми имам куршум. Те ме гониха около 30 метра да ме доубият. До там, до където стигнаха да ме гонят, имаше патрулен автомобил на 5 метра, който беше обърнат с панорамното си
стъкло към тях. Те видяха абсолютно всичко, полицаите. И не направиха абсолютно нищо. Нищо не направиха. Защо? Защото убийците са полицаите. Полицаите извършиха това покушение срещу мен. Господин Бойко Борисов за мен е поръчителя. Абсолютно никакво съмнение няма. Никакво съмнение няма. Аз нямам конфликти с никой. На никой не дължа пари и никой не ми дължи пари. На никой не да никога не нямам и имам си семейство, жена, дете. Нямам и интимни отношения с никой, че да се е получило по този начин някаква дразга. Нямам абсолютно никакви бизнес дразги и лични конфликти, както тиражираха от полицията. Единственият ми конфликт е с народните предатели. Предателите на българския народ и в частност гербаджийската мафия, която управлява държавата ни и я води към дъното, където вече го е стигнало. Но искам да ви кажа, ние българите ще се бием, ще се борим, ще умрем и ще продължим борбата си до последния си дъх. Защо? Защото тази държава, тази свещена земя, за тази земя са умирали много наши деди, нашите дядовци, прадядовци, прапрадядовци, прапрапрадядовци, прапрапрапрадядовци, до царете, края до царете и хановите на българския народ. Тези хора са умирали. Умирали са за тази земя. И ние ще направим същото. Защото ние няма да се предадем. Ние ще бъдем над всичко и ще се борим с тези национални предатели. А поръчителя на това отзи убийство, господин Бойко Борисов, му казвам, дните ти са приброени, господине. Народът ще тръгне да ти иска сметка. Ако си умен, напусни държавата ни. Отиди в изгнание и се скри някъде. Тогава може и да забравим за теб. Но ако ти продължиш да мачкаш българския народ, няма ние да те оставим. Защото ние никога няма да се предадем. Ние никога няма да се продадем.